Здравейте хора, днес ще играем Chicken Gun и ще ви покажа нови емоти в Chicken Gun. Така, сега ще ви покажа ето този емот, който малко трудно се прави. Затова ще ви трябва това и това и ще ви трябва ето тази сабя. И чакайте да го оправя. И така, после така, и така, и взимаме това и това. Вижте. Чакайте, защото малко бавно ще се получи. Оп, и се оправи. Ето това е новия емот. Това е пистолетите като играете и така ви се такова. Ви бъгва емота и след това следващия бъг е. Чакайте, че не знам как да го премахна. Ще рестартирам. Така, рестартирах играта и следващия бъг ще е нещо с водата. Май. Ще се опитам да го направя, но не се колебайте. Аз съм про. Ще се опитам да го направя. Обещавам ви. Чакайте. Това малко трудно става. То явно с водата няма да стане. Ще пробвам. Така. Не, трябва по-бавно. Така. Не. Явно няма да стане, защото с камерата ще стане. Така. Чакайте. Прожектира спира. Добре, явно това с нещо подобно. Например, като и това. Давай. И трябва да стане. Ето. Стана. Така, ето това ви е новата камерка. Това ви е новата камерка. Това е камера, която я държите и я държите на една страна. И това е нещо странно. Ако искате, мога да ги комбинирам. Така. Се опитам отново да го направя. Пак не стана. Язви станат ли? Да. Правя така. И чакаме да стане бъгът и да бъгне. Стана, ето. Това е хака, което е все едно съм TV Man и съм много странен. И следващия бъг, който ще е с кючека, да направя кючека, кое две работи ми трябват с кючек. За кючека това за подигравката. Това е явно. Вижте. Чакайте и смятай да направим бъга. Добре, ето стана. Малко е странно, макар и. Чай да пробвам. Ето това е новия емот. Това е новия емот. Хора, вижте. Това е много бъгаво. Така че последвайте ме за още и чао!